гост мъка. Да, сега влезнахме малко, подиграх с две игри. Да, чакаме да се засредят хората и да започваме. Сега ще има линк какъв е... Какво е ето на този стрим, ако някой иска да играе, разбира се. Само този, който ще го има. Не мисля да слагам да другите. Чакай да видя дали съм вълтал си това. Това вълтал. Не си се случи. Така. 3, 2. Ау, бъгна. Трябва да се издълпа. Така. Бързо. Това не е най-силен. Най-силен е каменния меч. Това видите пише бой. Който някой да види. Си много берем, бе. Един удар му убия. И не го съборих. Майко ми. Тук първа игра с две. Нека да продължаваме напред. Така че това малко бъква. Оп! Къде да питаме някои деци. Да, те са най-тъпите идея, но... Аре. Една игра ще играм като ще го бия. Ще върху резултат. Тим. Леле, те са много гадни. Аре, ти, бе! Някой ми гледа ли чака? Така тук си някой много срещу. Така си позявам, защото може моят приятел да дойде. Има моят приятел, който започва с това и да видим за къде е. И вземе бързо горе. Това е ява част. Гадно, гадно! Не бе, кой беше, бе? Да, е, бе. Да. Да, аз съм центъра, но ще се помня. Не знам кой. Направих ми победища. Аз ме ябих. Не бе. Аха. Мама. Аз няма, бе. Не мога, да. Защо не съм напред? Много съм съп! И се пуснах вече. Тази е много гадна. Много я мразя.
Пушат ще имам на парите. Там нека да още една. Нека да изправим още. Да, нали трябва пари ще победим. Второ напливе! Това е много напливе. Доста да се ми хареса. Някой? Ти? Както то? Добре де! Така някой влеза. Или... Дерба. Не. Защо? Джамбус? Това беше нещо. О, божечко. Сериозен буст. Няма значение. Потраям. Mama. Имам нещо да го целя. Мама си грозна, тъпа, пишкана ще ти пика на статията. Тъпа наша. Добре, 9 пари 13, как ще имам 9? Няма да спра къде път, докато не победа един път. Един път ще победа коп. Няма, искам. И тук ми дадат първоме на центъра. Така, нека да работим така. И да започвам. Так не се опитам. Това гледам. Тим. Мопе. Ти си силно, мама ти. Мопе, махни! О, вот това не беше изненадата ми идея. Никога не съм мислил повече. Така. Имаше лава. Бам! Я подявам. Аз е честният. Аз е честният.
да ви изглежда още се дори. Някой ден ще махна партикъла, само да че в български. Отя там са цимли! Мама имате. Ще ви пикам на тъпто едно. Ау, fuck. Ти не умря ли, бе? Мама ти гузна! Тук как няма умре, бе? Мама му! Защо? Тим? Някой тим? Аре, тим някой. Нека да го направим специално заради тим там. Но... Мокни. Мокни. Тим. No. Кой? Добре, значи ми тръгва си. Сега? Да. Ей сега. Ей, сега няма време. Така. Откъде са от играта? И ще се върнем. И това мисля да бъде този епизод. Всъщност... Чакайте само да взема тези неща. И сега се връща. Позри. Чакай само да сваля тези неща, да убирам. Вземи другите неща. Може ли? Ще ви пикам. Има перо. Бъркай бързо за минута. Чао. Аре, значи, загуби два. И това ще бъде този епизод. Аз ще го има малко тъп епизод. Какво да се направим? И... Благодаря, че бяхте с мен. Чао.